Не е имало притеснение. Излезнахме, давахме всичко от себе си, но виждате едно статично положение, което за нас е. През всичките 90 минути играхте доста стабилно, имайки предвид всъщност първите 85 минути. Какво обаче се случва в тази ключова за да допусне това попадение? Къде знам. Мисля, че стояхме добре на матча през целия матч, така тактически мисля, че го изиграхме правилно. Но миг разконцентрирали, не знам на какво се дължи, и успяха да ни вкарат гол. Сякаш по-малкото опит ви попречи в днешния двубой? Не мисля, че е по-малко опит, но не знам. Другия матч така да се представим по-добре. Ще излезем ние да вкараме голата. Ти лично как видя ситуацията при попадението? Имаше ли нарушение срещу Георги Божилов в ситуацията? И след като съдията така не е отсъдил нарушение, значи няма. Това е негово виждане. Колкото и да не си иска, че не е отсъдил нарушение, това е видял. Не мога да върнем ситуацията назад. Доста добре ви затваряха дъчаните и малко положение имахте и като пространство и ти, Немanja Milisavljević, какво го даваш? Аз мисля, че и те нямаха така много пространства за тях. Гол пасив Дания, доколко се затруднява задачата, да речем, че този мач беше завършил 0-0, а сега един гол трябва да вършите? Ако беше 0-0, ще да бъде по-добре, отколкото 1-0, как е в момента, но това е. Сега мислиме за матча в неделя, защото ни е много важен с Монтана, пък след матча с Монтана ще мислиме за Бромни. Приемате ли ролята на фаворит в родното първенство? Не знам, излизаме всеки матч, даваме всичко от себе си, ще се бориме колко можем, надявам се така. Как се чувстваш в Стара Загора? Отлично, много добре. Условия, всичко е много добре. Колектива поздравление от треньора на дъчаните. Ласкалите това заради представянето и в предните два матча? Това може единствено да ме радва. Аз ще дам всичко от себе си за отбора, за колектива, като цяло, за Берой, така да побеждавам.